Днес ще говорим за метиленовото синьо. Той се предлага без рецепта и се използва от много дълго време. Той има впечатляващи свойства, за които искам да разкажа. Ако не се лъжа, той е открит през 1876 година. Той стана първото синтетично лекарство в медицината. Използвали са го като първи антибиотик, като един от първите антипсихотични препарати. През 1991 година е използвано при малария. Той се използва дори и днес от реаниматолозите при отравяния с цианид или въглероден оксид. Това е съединение, което оказва много любопитно действие. В малки дози той може да действа като антиоксидант. При какви проблеми? Потенциално може да помогне метиленовото синьо при септичен шок, особено ако кръвното ви налягане е значително спаднало, при анафилактичен шок. При вируси метиленовото синьо притежава противовирусни свойства, при замъглено съзнание, загуба на паметта, а също така изследванията показват, че той помага при депресия, също така помага при кандидоза, също така е ефективен за тъканите, които изискват голямо количество кислород. Малко по-късно ще обясня защо при невродегенеративни заболявания като Алцхаймер, Портенсон и дори при подагра. Поради разлагането на пикочната киселина, в малки дози той действа като антиоксидант. И противовъзпалително средство, метиленовото синьо може да помогне при всички заболявания, свързани с функция на митохондриите. Сега искам да разкажа как всъщност действа в организма. Всъщност това е доста интересно. Какво прави той в организма? Той действа като изкуствен преработвател на електрони. Ще се опитам да обясня за какво говоря. Представете си, че имате батерия и батерията е пълна с електрони. Нужни са ви тези електрони, за да генерирате енергия. Електроните също са в организма, в митохондриите. Всъщност организмът превръща храната в електрони, които се съхраняват в молекулите АТФ за енергия, и в нашите митохондрии се случват куп процеси с електроните, движения, обмени. Метиленовото синьо, както се оказа, може да премахва електроните от местата и нас, където не са нужни, и да ги изпраща там, където са необходими, т.е. на той помага. Се коригира обменът на електрони, това се нарича окислително-възстановителен цикъл. Това е една от причините, поради които метиленовото синьо може да придаде енергия при умора. След като говорим за митохондриите, а това е сърцето на нашия метаболизъм, кислородът също участва в процеса на превръщане на храната в енергия. Метиленовото синьо помага на митохондриите да абсорбират и транспортират кислород. Той дори подобрява начина, по който организмът използва кислорода. Можете ли да си представите колко проблеми може да реши това? Всъщност той има и противопоказания. Например, прием на соси, с които лекуват депресия. Ако ги приемате заедно, серотонинът ще стане твърде много. И разбира се, преди да приемете нещо подобно, се консултирайте с вашия лекуващ лекар. Исках само да знаете метиленовото синьо и да го разбирате по-добре. Можете също така да купите и прочетете някоя книга за него. Смятам, че той може да помогне при проблеми, свързани с кислорода и електронния обмен в митохондриите.